Уредът Novafone е виброакустично устройство, което излъчва нискочестотни механични вибрации и се използва успешно като допълнение в логопедичната терапия. Ето как спомага той. Стимулация на орофациалната мускулатура. Novafone подпомага активирането и тонизирането на мускулите, участващи в артикулацията устни, бузи, език, челюст. Това е особено полезно при мускулна хипотония, дизартрия, апраксия на речта. Отпусни устата. Подобряване на чувствителността. При деца с нарушена сензорна интеграция или орална сензорна хипо- или хиперчувствителност, Novafone спомага за нормализиране на сетивния праг, повишаване на орофациалната сензорика. Подкрепа при заекване. Чрез релаксиращият ефект върху напрегнати мускулни групи, уредът може да се използва като част от терапията за редуциране на мускулно напрежение и тревожност, които често съпътстват заекването. Стимулиране на слуховата и сензомоторна интеграция. Novafone се прилага и в областта около ухото, като това може да подпомогне възприятието и обработката на речеви сигнали, особено при деца с забавено езиково развитие или слухови процесуални затруднения. Повишаване на телесната осъзнатост. При деца с слаба телесна схема и нарушено възприятие за устна област, уредът помага за по-добра ориентация в собственото тяло, което е важно за прецизната артикулация.